вечер. Вие сте с Photo World Live, нашата втора среща през тази година. Отново сме в студио Астериск, които са партньори в това предаване. И може би мога да видим и колегите зад екран, да видите, че тук работим много пчелички, за да се случват нещата. Тази вечер ще се срещнем с Надежда Павлова и Боряна Пандова. И ще говорим за много неща. Както казахме, може да си говорим за всичко. Преди малко го обсъждахме, но първо ще ви споделя няколко новини от това, което се случва в момента и което предстои да се случва в фотографския живот в близките дни. Нека да започнем с няколко по-големи събития, които предстоят през март и април, двете конференции фотографски, които се организират. Първата е Международния форум на професионалните фотографии и видеографии, който се организира от студио Делийски и с подкрепата на Асоциацията на професионалните сватбени фотографии и видеографии. Това ще се проведе от 28 до 31 март в Гранд Хотел Поморие в България. Ще има гост-лектори от България, от чужбина. Ще се покрият най-различни теми, както в комерциалната фотография и портретна, и детска, и видео, и сватбена фотография. Така че ако имате интереси в тази сфера, това са събития, които са помогнали на много хора в бранша да го оформят какъвто е днес. Другата голяма конференция остава 36 дни до нея, както пише, през април месец, на 15, 16 и 17 април, отново в Поморие, този път Mate Pro конференцията. Това е бившата конференция Photoschool, която правят и тази година. Очакват ви 3 дни, 12 лектора, много въркшопи допълнителни. Също събитие, което покрива широк диапазон фотография. Тези дни си позволих да се разходя из София, защото в момента има доста изложби, които могат да се видят. Сега виждате как влизаме към изложбата Звезди на българското кино, която се може да бъде видяна до края на месец април в галерия Синтезис. Там се показва една колекция от архива на Българска национална филмотека, която включва над 60 портрета на обичани български актьори, като Апостол Карамитов, Гинка Станчева, Георги Калуянчев, Стефан Данаилов, Невена Коканова, Петър Слабаков и много други всъщност. Това са снимки заснети в периода между 1956 година и 1972 година. И всъщност снимките са снимки от снимачната площадка, където хората са в движение в екшен ми идва като дума, обаче тая дума, нали, не ми се искаше да я използвам. И изложбата наистина ни прехвърля в едно друго време с любими герои, които всички познаваме от българските филми. Освен това, е хубаво винаги в галерия Синтезис има съпътстваща програма, която ни предлага интересни събития по време на изложбите. На 18 март библиотека Фотосинтезис ще ни предложи книги с фокус кино и фотография. А в същото време, по време на изложбата, вървят и прожекции на някои от филмите, кадри от които могат да се видят в нея, в кино Одеон. Сега съвсем близко на 10 март ще се прожектира филмът Тютюн, на 17 март филмът Двама по небето, на 24 март Смърт няма и така нататък. Програмата може да се види и в страницата на събитието. Друга много интересна изложба се може да бъде видяна до 10 април в Софийската градска галерия. Това е изложбата на Сибиле Бергеман. Фотографка, която признавам си, всъщност аз не познавах, докато не отидох да видя тази изложба. И ще си позволя да ви прочита няколко неща от каталога към изложбата, който е издаден, който представя и самата фотографка. Творчеството на Сибиле Бергеман е изключително разнообразно. Освен с репортажи, пейзажи и градски сцени, тя се занимава усилено с фотографски портрети. Придобива популярност преди всичко като моден фотограф. От 1970 година снима за списанието за мода и култура Сибиле, основано през 1956 година в ГДР, на което Сибиле Бергеман остава вярна до 1995 година.
Тя рядко се занимава със студийно снимки. Снима своите модели предимно на обществени места, улици, пред промишлени сгради. Снимките й черпят своята наситеност и сила на образа от пресметнат контраст между мода, модел и среда, които произлизат от различни сфери на реалността. Всъщност, в тази изложба се виждат различни колекции от различни нейни и портрети, и репортажни кадри от различни кътчета по света. Мен много ми хареса, че тя много работи с различни формати, с различни медии. Има много интересна колекция от портрети, правени на полароид, на хора, които са репетирали и работили в театър за хора в неравностойно положение, и има много интересни неща, които могат да се видят. Освен всичко друго, към изложбата има и един много интересен документален филм, който подробно разказва за нея, за нейното творчество, за това, което прави в момента. Пак казвам, изложбата може да се види в Софийската градска галерия до 10 април. Още една интересна изложба, този път в галерия Средец. Ще моля колегите да помогнат. Той е изложба и заедно с изданието на книгата за рода Пенкови. Там, ето е книгата. Това е пета изложба и книга, съответно, от архивът Гибсън. И в галерията се срещнах с Иво Хаджимишев. Сега ще ви пусна това, което той ни разказа за изложбата. Колеги, нека да върнем моя екран на екран. Да. Връзката с бащата на Джони и на Боян Пенков, по-големия брат, идва от моите родители, така да се каже. В 2008-2009 година с по-големия, вече също покойник, Боян Пенков, той беше събрал около 200 картини и произведения от своя баща. Аз му помогнах да ги репродуцираме и искахме да направим една книга за баща му като художник, нали, майстора на тези емблематични мозайки в мозайката в съдебната палата. Стъклописите в съдебната палата са направени от Иван Пенков, както и в Русенската съдебна палата, в Народната банка и така. Искахме да направим такава изложба и тогава аз вече се запознах и с фотоархива на семейството, който беше доста добре така обработен, запазен културно, защото техният баща, Георги Пенков, е бил професионален фотограф в родния си град Казанлък. И в тази изложба и в тази книга тя започва именно с фамилните фотографии, направени от Георги Пенков в ателието му в Казанлък. Бащата Георги Пенков е поминал в 1913 година, но вече сина му Иван е овладял умението да фотографира върху стъклени плаки и този фотоапарат върви с него и по време на Първата световна война, след което той заминава да учи и да специализира в Мюнхен и там вече окончателно се запалва по фотографията и се връща в България с един от първите Rolleiflexи, когато се ражда тази легендарна камера, с която продължава да снима до края на дните си. Последната, той се е поминал 57-ма година през лятото, през зимата, по това време някъде, снежното време, е тук зад гърба ми стои последната му фотография на Света София, църквата Света София в зима. Този човек, както много други български художници, е бил грамотен в фотографско отношение и е използвал фотография. Пенков в 20-те и в 30-те години прави своите композиции, които са живопис. Нали? По-късно, в 40-те години, по време на Втората световна война, когато той просто се зарежда
с енергия и сила от, от общуването с съселените. Той живее в Панчарево, в една вила, но той е обграден от местното население, с което той общува и фотографира. Това е целият този цикъл на нашенците, нали, в тази изложба. И фактически има няколко фотографии, които повтарят вече създадените от него композиции 10 или 20 години по-рано. И така се роди тази книга, последната, в която аз поканих един много близък мой приятел, изкуствоведа Краси Илиев, да направи една студия за художника Иван Пенков, и книгата започва. Това са машинописни някъде над 50 страници, за които изкуствоведски представят художника Пенков. Втората част на книгата е албумната част, в която той е представен вече като художник, с картини, които са на цяла страница в книгата. И най-накрая идва фотографската част, което е влязло в книгата, става и неразделна част от така наречения архив Гибсън. Аз обработих около 250 изображения, които от негатив, и само 3 или 4 фотографии, които бяха от фотокопия. Но всичко друго тук е от оригиналните негативи. И в тях няма намеса, те са идеално експонирани. Иван Пенков не се е занимавал с лабораторна работа. Та това е с няколко думи. Аз съм много щастлив, че мога да все още имаме ресурс и има още теми, които чакат да се... Добре, какво следва тогава? Или... Не, никаква тайна не е. Те са на няколко места ми е любопитството, защото имам и много негативи, които са, някои от тях са от незнайни автори. И много е трудно тях да ги организираш по някаква линия в книга. Но да, те сами за себе си са... Някои са безценни, наистина, като съдържание. И винаги трябва да кажа, че този, който се обърнал и е снимал хората, селото, града, малкият град, големия град, това са много ценни изображения. Отношението на хората по това време все още към акта на фотографиране е видно. Нали, даже най-обикновената селянка, която е с менците, боса, по един каменист път до кладенеца, и после я виждаш над нощвите, като отношението към хляба, към... Изобщо това са едни неща много, много красиви, много хубави, и слава Богу, това не са големи световни имена. Знам, че това почти не е конвертируемо, и те знаят това нещо, но е автентично и е българско. Това беше разговорът ни с Иво Хаджимишев за изложбата Пенкови, която може да видите в галерия Средец. Също ви препоръчвам да си вземете и книгата Петата от архива Гибсън. Всички те са много ценни, с много богата информация за, в случая конкретно, за Рада Пенкови. Както чухте, освен фотография, вътре може да намерите и много други неща. Още една изложба се откри вчера, всъщност, на 8 март. Малко преди нейното откриване се видяхме с нейния автор Мишо Чуков. Това е изложбата „България в транс“, която показва български транс жени в картините на майстора. Това цялото нещо предизвика доста широк обществен отзвук, в общи линии дебати, дали се осквърнява изкуството, какво се прави, но вижте и разговора ни с Мишо. Сега да го пуснем него. Ап! Защо точно по този начин реши да ги покажеш тия хора, и какво, има ли някаква символика в това показване? И каква
това е тя. А аз от самото начало знаех, че аз не желая да въздействам като фотография. Просто не исках да въздействам като фотография. Исках, когато хората застанат пред тази снимка, да не я възприемат като фотография, а да я възприемат като картина. Оттам тръгна цялата история. Защото аз си направих кадрите, принтирах си ги в студиото, погледнах ги и си казах ми супер, нали? В смисъл, може да стане за календар на ДЗИ. В смисъл, толкова. Просто, да, едни момичета в едни носи, ние това сме го виждали навсякъде. Още не беше това, което исках аз. И си викам, не, това е абсурд. И най-вече заради майстор. Аз много го харесвам. Винаги съм го харесвал и имам почет. И си викам, не може това да е... Той човек, как ми гледат нещата за мен, той е прекрасен. И си викам, не, много е плоско. Това е просто една снимка. И за това викам, добре, каква е разликата между фотографията и живописта? Просто живописта успява, въпреки че фотографията, нали, ти дава това лошо усещане за плановост, обаче не е като на платното. В платното имаш много по... уютно усещане за пространството. Докато в фотографията е много шарп, но в картината има въздух, която в фотографията много трудно се усеща. И затова си казах, трябва ми въздух. Как да вкарам въздух? И ми по най-елементарния начин, както възприема окото. Близък, среден, заден план и така. А всичките тия планове, има ли ги в оригиналната фотография? Да. Всъщност това е от една снимка ли? Това, така, тоест, само три са картините, в които съм си позволил колажност. Тоест да вкарам обект, който... Но те ясно се виждат кои са, между другото. Има една картина с едно момиче с едни ябълки, да летат като матрица в въздуха. И една картина с едни кипариси, които нарочно исках да внуша една тусканийска. Един тусканийски привкус, ние няма в България такива кипариси. И една, която си е едно към едно възстановка на майстора, където, нали, едната е с молитва, другата е с затворени очи и така нататък. Нямаше как тя въобще да бъде снимана общо заедно, така че тя там съм си позволил изцяло колажно. Тоест три от девет съм си позволил да вкарам елементи, които в действителността не присъстват. Всичко друго е реална възстановка. Значи трябва ми момичето с маковете, отиваме май месец, средата на маковото поле, строиме параван отзад с прозрачна мрежа, късаме маковете, набождаме ги в мрежата, тя се облича на сията, застава, штракаме. С моделите, които си избрал и тази фикция, която изграждаш един вид, има ли някаква връзка? В смисъл, търсиш ли връзката между техния преход, примерно? Не, друга ми е връзката. Връзката, която търся, тогава дойде осветлението. Дадох си сметка, докато аз работя с тези хора, докато срещам с тях, докато разговарям, че мен изначално всичко ми се променя към тях. Аз не съм имал контакт с транс хора, преди да срещна моята приятелка, която стана и муза и причина въобще да се захвана с този проект. Но осъзнах, че и най-големия си враг, ако изядеш с него един обяд, ако отидеш с него на един плаж, междувременно просто сте на пауза, нали, не си говорите, само си мълчите, ядете, сядате на плажа, изкачате един връх, отидете в полето, той няма да ти вече този враг. Само защото си преживял с него нещо общо заедно. Това те долепя до него веднага. И аз го усетих, че се случва в мене. Не че аз съм станал про-транс проповедник тук сега в майка Тереза на всички транс хора. Не, просто аз за себе си осъзнах, дори че съм бил консервативно настроен към тях. Преди това, без да съм познавал, съм си мислил, че това транс е като някакво извънземно. Смисля, какво това транс? И си казах, зрителя, който гледа картината, трябва да преживее също. Той няма как да преживее, но ако я види в лятна атмосфера, в зимна атмосфера, в дневна атмосфера, в нощна атмосфера, някак, ако изтърпи, да, защото много малко хора ще изтърпят 27 минути, минути или 10 минути, или дори 5 минути, някой дори не разбира, че те се сменят. Вкарваш една различна жена в една традиционна българска така изконна символика. И как човек разбира, че това е, и трябва ли да разбира, че това е транс жена също? Аз пак трябва да кажа, аз искам хората да влезнат в залата натоварени с това, че те знаят, че са транс жени в картините на майстора конкретно. Аз искам те да го знаят и аз искам те да дойдат максимално натоварени от това. Защото моята цел е, когато те влезнат,
да бъдат изненадани, това е един елементарен фокус трик, който сигурно дете, който учи фокуси от кутия, би направил. Просто да бъдат, но те не са изроди, те не са травеститки или проститутки. Толкова малко искам от тях. Просто да си кажа, тя е симпатична или тая картина е найс. Виж какво и цветове, гледай как се сменят. Виж как се джуркат тук цветовете. Много хубавичко, обаче казвайки много хубавичко, ти го казваш пред образа на транс човек. И като си излезнеш, и като чуеш транс, това е програминг. Менталити програминг. На него вече първият му образ, който ще възникне, ако дойде го ще, защото има хора, които ще няма да дойдат. Нали, ти не искаш да го видиш, да, ще смяташ, че това е гавре, няма да го видиш. Но ако тези, които са по средата, има това и той като излезне и като каже вече думата транс и мозъка му даде имиджа от изложбата, това няма да е грозен имидж. Това ми беше целта. Мишо, с изложбата България в транс, тя може да бъде видяна едва следващите 9 дена, така че ако ви е интересна, мястото е The Steps в София. Открийте го и разгледайте изложбата. Ще обърна внимание и на някои от събитията, които като фотопровод организираме. Тази година са редовни фотографски срещи, които правим веднъж на всеки 2 седмици. Те в месеца се редуват. Едната е посветена на фотографията, която е за анализ на фотография. Всякакви фотографски теми правим ги като кръгла маса, дискусия, която всеки може да се включи и да участва пълноценно. Другите книги. Другата среща е за фотографски книги. Съответно, едната е на 15 март, другата е на 29 март. В момента ги правим в Народно читалище Николай Хайтов. В една много уютна обстановка в библиотеката. Може да дойдете, дори да не сте членове на нашата общност, да дойдете и да видите за какво си говорим, винаги когато ви е удобно и интересно. И ще направя една препратка към нашият сайт на PhotoWorld.bg, където редовно качваме статии и интервюта за чужди автори, за български автори. Едно от последните материали беше за Стоян Сертев, също един от героите на... Герои, не знам дали е точната дума, но един от хората, които архив Гибсън е представил във времето. Рода Сертеви всъщност. Там може да следите и нашите събития. И сега, мисля, че с честа новини, това, което бях предвидил да ви разкажа, го споделих, е време да минем към съществената част или същинската част на нашата вечер и да поканя нашите гости в студиото. Това са Надежда Плавова и Боряна Пандова. Добър вечер! Много ви благодаря, че се съгласихте да дойдете в нашето второ предаване. Моята покана беше така инициирана в този състав малко покрай 8 март. И аз си мислих покрай тази дата, какъв е образа на жената в фотографията в днешния ден. И си мислих за всякакви хора, с които си общувам и фотографии, които виждам и така нататък. И ми се стори много подходящо да вие двете като представители на женската линия в фотографията. И другото, което се стремим да правим в този формат, е да кажем хора, които работят заедно или работят по общи теми. Това пък е допирната точка. Така че Надежда, която е куратор на галерия Synthesis и много други неща, и Боряна, която е фотограф. И в двете сте работили заедно по 2 изложби, само минутка и портрети от фоайето, които се показаха миналата година в горе-долу по това време, малко по-напред в годината. И след като всичките приказки, които изказвах, за да не говоря аз толкова за вас, ще се опитам да се запознаем. Нали, с Боряна, между другото, се видяхме за първи път и се запознахме официално преди малко. С Надя това ни се е случило малко по-отдавна. В тия разговори ми се ще, нали, хората, които ни гледат, да знаят с кой си говорим. И контекстът е фотография и ще ви питам всяка една от вас как въобще се
влезна в този свят фотографския. Може би Боряна, тъй като казах, че с тебе се запознахме преди малко и на мен ще ми е интересно да ми разкажеш всъщност откъде тръгна твоя път фотографски. Добър и на мен вечер. Също ще ми е много интересно. Добър вечер и благодаря за поканата. Няма да се нагърба с отговорността да представим всички събирателния образ на жената в българската фотография, въпреки че там е една впечатляваща компания. Много е приятно при вас и се радвам да сме ви на гости. Не знам колко назад да върна в историята с фотографията. Някъде може би на 7-8 за един рожден ден се събудих с една смяна 8 до себе си. И то, понеже беше впечатляваща и най-ефтина вещ в уния времена да се здобиеш с нещо такова, пък и моят рожден ден е на такава дата, че обикновено получавах пергели, раници, такива учебни пособия. То си беше наистина впечатляващо. И ако знам кой е бил този човек, който тогава ми е казал това нещо, много бих искала днес да си говоря с него, но ми беше казал и задължително трябва да снимаш така, че слънцето да ти е отзад. И аз бях решила, че въобще няма да се получат снимки, ако слънцето от някъде другаде. И много дълги години с тая смяна, много внимателно снимах. Така, нали знаете, слънце в еди кое си да е на фотографа. И изнимавах така да снимам, защото иначе нямаше да стане. После всичко продължи с това, че аз като ученичка взимах стипендия за успех и изтичах още с първата в един секонд хенд до цирка, който изгоря за стари апарати. И си купих практика L. Нещо. Мечтала съм си да го имам. Аз си спомням как си представям, че работата на фотографа го крие и предпазва от света. И понеже съм доста срамежлива, си представях как ако съм фотограф е супер, защото няма да се налага да разговарям. Но каза се, че много греша. Но някъде оттам тръгват, може би, нещата. Ето тая вечер е доказателство. След, да. После влязох да уча театър. И още в първата година на това мое театрално образование попаднах в един проект, който беше свързан с пътуване в погранични райони и среща и работа с хората там и с театрални практики и така нататък. Между другото снимах с моя апарат и после се оказа, че всички се нуждаеха от снимките за отчети и за така нататък и се оказа някакси единствения документ на това събитие и получих някакви похвали, вероятно с това и самочувствие. И всъщност, освен всички курсове, които изискваше моето театрално образование, бях записала и всички курсове на фотографите. И така, няколко години по-късно бях студент на обмен в Англия и като се върнах, просто си се записах да завърша и фотография. Гордо-долу. Да, историята. Добре, после продължаваш и с магистратура в художествената академия? С голям времеви диапазон между тези две образования, да. Но пък магистратурата ме срещна с изключителната госпожа Павлова. И ето да прехвърлиме към нея. Толкова всъщност Надя ти в фотографията, не знам дали от 7-8 годишно, но така по-стремглаво, май доста по-късно се случват нещата. Не, по-късно, аз по-бавно развиваща съм на фотографията. Но всъщност сега, преди малко си сетих нещо много забавно, като спомена за жените в българската фотография и още за жените в фотографията. Спомням си преди, мисля, че беше 2015-та, бях поканена от Рока България. Те имат един много хубав шоурум, който се намира срещу халите, да направя една женска изложба. Тоест участничките в тази изложба да бъдат само жени. И кога да поканя в изложбата беше сравнително лесна задача. Но се стигна до някакъв момент, в който трябваше да поставя работата на тези жени фотографии в някакъв контекст. И си спомням вечерта, в която аз започнах да пиша текста за тази изложба.
И вкъщи има един страдалец, който винаги е моята таргет група. Нали? Като започна да пиша нещо, му го чета, за да... А това е съпруга ми Мишо, на който аз винаги чета текста, за да ми каже той какво мисли, защото си представям, че всеки човек, който влезе в галерията, е нещо като него. Нали? Че не се интересува особено много от фотография и че ако на него му е интересно, вероятно би било интересно и на много други хора. И така започвам аз да пиша текста, обаче някак си не мога да си намеря фокус, защото аз лично за себе си не правя разлика между мъжка и женска фотография и през живота си си признавам, че никога не съм се чувствала по някакъв начин дискриминирана или работата ми да е била омалуважавана, така че нали, не мога и като жертва да подходя към тази тема. И нали... Мъжа ми вижда, че се мъча много, нали, с този текст и ми казва, е добре де, имало ли е момент, в който ти наистина си се чувствала различно от мъжете фотографи? И аз изпомних един момент, по това време бяхме много активни в един сайт Photocult, който непрекъснато се срещахме, дискутирахме, беше много активно, много активна комуникацията между хората, които членувахме в този сайт. И бяхме на една сбирка и по някаква случайност аз бях единствена жена на тази сбирка и един от така приятелите фотографи беше донесъл лайка, нали, камера лайка, не билка, нали сте. И всъщност, точно преди тази среща аз бях писала някакъв текст за Рао Гибсън, който всъщност много работи с визиора на лайката. Той разказва, че за него е много важно да работи с лайка, защото визиора на лайката показва едно разстояние, което е малко извън кадъра, така че ти да можеш да прецениш точно кога човека ще ти влезе в кадъра, за да можеш да уловиш само някакъв елемент от човешкото тяло или някаква сянка. И ме ми стана любопитно и казах, момчета, може ли аз сега да видя в този визиор на тази лайка как се виждат нещата, какво е виждал Ралф Гибсън в този визиор. И в момента, в който взех камерата си, сложих си визиора пред лявото око и всички мъже се взривиха. Как така снимаш с лявото око? Което за мен никога не е било проблем. Аз винаги съм снимала, вече имах една доста дълга фотографска практика. Дори не съм се замислила, че трябва да снимам с дясното око. И всъщност това беше първият момент, в който аз се почувствах, ама наистина много различна от мъжете фотографии, защото снимам с лявото око. И всъщност това стана и така лайтмотива на тази изложба. Нейното заглавие беше лявото око. Не знам дали си я спомняш. Даже си спомням, че всеки път, понеже тя имаше много голям успех тази изложба, нали, аз след това направих едно много сериозно проучване, защо повечето жени снимат с лявото око, повечето мъже с дясното. Боряна, ти с кое око снимаш? Дясното. Добре. Значи си мъж. Не шегувам се, разбира се, но всъщност имаше много интересни и биологични, и психологически причини за някои хора да по-активно да е тяхното ляво око, при други дясното. Но си спомням, че през конференциите на тази изложба винаги бяха много забавни, защото винаги бяхме обградени от много журналисти или нали, оператори. И в момента, в който аз кажа, че причината за тази за това заглавие е, че има хора, които снимат с лявото, а други с дясното. И изведнъж започвах да виждам как срещу мен започват да мигат и да се чудят кое им е активното око. Толкова за мъжката и женската фотография. Аз мисля, че фотографията няма пол и просто всеки може да прави силна фотография, независимо от своя пол. Що се отнася до мен самата и как аз влязох в фотографията с лявото си око? Всъщност, сега докато Бури разказваше нейния път в фотографията, аз се замислих, че моят път във фотографията винаги е бил свързан с... всяка следваща стъпка е била свързана с някакъв конкретен човек. И мисля, че може би било интересно да разкажа тези стъпки и колко важни са били тези хора. Може би ще пропусна някой преди това, че имаме само час, нали? Но... Имам още някакво въпроса, ако може. И моя път във фотографията започна с една камера, Nikon F601, която получих от майка ми и брат ми за 30-я си рожден ден. Тази камера беше ужасно сложна. Аз си бях поръчала сапонерка, с която просто да мога все пак да има някакъв зум, за да може бебето да се вижда, нали, на снимките ми. Тогава точно бях родила големия ми син.
И така получих камерата, но тя се оказа твърде сложна за работа. И на следващия ден, след като получих подаръка, отидох в ателието на Здравко Деков, от който брат ми я беше купил втора ръка. И той ми каза, че много съжалява, че тази камера е попаднала в мен, защото тя е за професионалисти, а пък аз съм пълна аматьорка и буквално тази камера е така на хаос е дошла при мен. И аз тогава почувствах се много отговорна към тая камера. Изтеглих всички опътвания как да работя с нея. По това време работех в... бях главен дилър в Международна банка. И за мой голям късмет, срещу банката имаше едно фотоателие, в което аз всеки понеделник носех филмите, които съм и снимала през уикенда. И там за мой късмет пък работеше един друг много важен човек, който се казваше Гаро Чекарян. Той започна всеки път, когато ми копираше снимките 9 на 13, снимките, които му харесват, ги копираше в малко по-голям размер, примерно 13 на 18, и на гърба на снимките ми пишеше някакви много ценни съвети, като премести слънцето вляво в дясно, купи си поляризационен филтър, а когато снимаш деца, снимай ги от ниска гледна точка. Въобще ни такива базови съвети, които аз изобщо не знаех, защото, нали, както стана ясно от думите на Здравко Деков, съм пълна аматьорка. Но много бях ентусиазирана и тогава всъщност един ден Гаро ми предложи да уча фотография при неговия учител Борис Юски Силиев. Той смяташе, че имам някакъв фотографски талант и въпреки така моя аматьорски подход към фотографията, той смяташе, че имам око. И тогава всъщност се записах на един курс при Борис Юски Силиев, който ми беше изключително интересен. Горе-долу от 20 записали се, го посещавахме само двама. Но тогава аз бях много впечатлена от подхода на този преподавател и това винаги така останало в моето съзнание. Той идваше на лекции, независимо от това дали сме един или 100 човека, той влизаше с костюм, с папионка, диапроектор и кутия с диапозитиви и започваше да води лекцията си, сякаш това е най-голямата аудитория на света. И един ден аз го питах, господин Юски Силиев, обикновено аз съм или сама на лекции, или идва още един човек, пък вие толкова сериозно подхождате. И той каза, аз не знам от теб какво ще излезе и за мен е важно да си свърша работата. А така че той беше пак един от важните хора. По-късно влязох в света на българската фотография, благодарение на Живко Арабов, който ми предложи да направя една изложба на фотофиеста. Там се запознах с първите си фотографски приятели, които и до ден днешен са ми много близки. По-късно пък Силвия Иванова стана човека причина да се запиша да уча в магистърската програма по фотография на Новобългарски, защото бях стигнала до един много интересен етап от фотографското си развитие. Печелех доста награди и пътувах в чужбина, където всъщност не можех да разбера за какво ми говорят другите участници. Те споменаваха стотици имена, а аз не знаех името на нито един от фотографите, които те споменаваха. Затова реших, че това е една доста сериозен пропуск в моето образование и ако ще се занимавам с фотография, би трябвало да задълбоча знанията си. Така че това беше също един ключов момент. Силвия, бях свидетел как Силвия в продължение на няколко години се опитваше да акредитира магистърската програма по фотография в Новобългарски и колко трудно и беше, нали, всички, тази програма да се сглоби, да намери преподаватели и така нататък. И в момента, в който стартира тази програма, аз просто се събудих една сутрин и си казах, май трябва да се запиша. Звъннах на Силвия и се оказа, че това е последният ден, в който аз мога да се запиша. И дори имах и паспортна снимка в портмонето, да, което всъщност беше една от причините да... По-късно бях избрана в управителния съвет на Фотографска академия. Що се отнася до... имах също така много интересен момент. Бях спечелила награда за спортна фотография от Международния олимпийски комитет и те започнаха да ме канят често да снимам техни събития. По отношение на тази работа също бях пълна аматьорка. Тогава се намеси Тихомир Пенов, който буквално за няколко дни преди да замина за първия си ангажимент в Йордания, ми направи един списък с неща, които са много важни и които трябва да спазвам, ако искам да си свърша там работата добре.
Така че той беше пък така решаваща фигура за този мой ангажимент. А пък, що се отнася до работата ми сега в галерия Синтезис, мисля, че му ти имаш голяма заслуга, защото ти ме запозна с Петрус и по-късно той ми предложи да работя за галерия Синтезис с единствен ангажимент да стане живо място. В общи линии това е моят път в фотографията. Добре, аз в твой път всъщност кога и как се преминава от фотограф към куратор и едното изключва ли другото е някакъв въпрос, който ще ти задам след малко да си подготвен. Да си спомня защо. Да, мен много ми хареса това, което разказа, всъщност защото целият ти път го свързваш с някакви хора, които в нужния момент всъщност са били там, за да те подбутнат в посоката, хора, в която... Много хора много са ми помагали и аз сега вече на възрастта, на която съм, ми е абсолютно ясно, че каквото и да прави човек в живота си, сам много трудно може да го прави. Дори така голяма част от усилията да са негови, все пак той има нужда от съмишленици, от хора, които да го побутнат, от хора, които да го посъветват, от хора, които да го подкрепят. И мисля, че в моя живот буквално всеки ден е свързан с такива хора. Съжалявам, че не споменавам всички, но то е заради времето. Добре, Буря. Всъщност, Надя те нарича Буря през цялото време, май всички те наричат Буря, които те познават достатъчно. Става, да. Става ли? Сега Буряна или Буря да продължавам? Е, както да ти е комфортно. Както ми е комфортно. Добре. Добре. Добре, аз... Като подготвихме предаването, помолих да ми пратите снимки, нали, за това кратко видео с цитатите, което показахме. Така нататък ти ми прати една доста, за мен беше интересна селекция с снимки зад кадър, които сега ще ги, нали, ще помоля да ги покажем. Те са от най-различни ситуации. Всъщност аз с теб се запознах, имам предвид с фотографа Боряна Пандова, точно покрай тези изложби, всъщност, които направихте и с Надя, и после изложбата Вторични суровини. И това, което ми направи впечатление, че това са три изложби, които се случиха в доста сбит период от време, които са тотално различни за мен. И всъщност и в тези кадри, които ми прати, всичко е толкова разнообразно и в толкова различни посоки, че ми е много интересно всъщност ти какво правиш в фотографията? Как би, можеш ли си сама да го определиш? Да, звучи като много разпилян човек. Аз не знам дали не е по-правилно да се нарека визуален артист, който работи със средствата на фотографията, защото често моите визуални изследвания представляват роване в някакви теми и проблеми, чакат името и потъвнато в повече в дълбочина в някаква теория, за да се роди техния образ. Но разбира се, другите неща, като да речем ангажиментите ми с портретите за София Филмфест, там вече може да се нарече, че работата е чисто фотографска. И едно от нещата, които много харесвам и много приляга на моя темперамент, е това, че фотографията те води на такива най-различни места. Буквално от пещери до небесата и до къде ли не. И аз предпочитам да поемам и такива ангажименти. Основно, аз се присъединявам абсолютно към това, което каза Надя, всичко е свързано с хората. За мен пътечките винаги са придружавани от появата на някой. Срещата ми дори в образованието, всичките му видове, най-голям катарзис и движение в някаква посока е била заради срещата с хората и с колегите. Понякога и преподаватели, често пъти каквото фотографията така може да повлече със себе си. И това, че на единия път в един проект си някъде на едно място и с едни хора, на следващия си на друго място и с други хора, е нещо, което отговаря на моя темперамент. Не мисля, че съм човек, който би могъл да последователно и ежедневно да има еднообразна рутина. Не бих издържала. Така че да, имам една част от фотографските ми и това, с което аз започнах с една изложба с летящите хора. То е много свързано и с театъра. Общото е преживяването на емоцията на живо, понеже фотографията има мощта на документа. И е много интересно, когато някой може да лети, а всъщност той виси и е едновременно истинско и смешно.
Смятам, че не трябва да забравяме смешното и самоиронията и да не се взема на сериозно каквото и да правим, за да е забавно и за да минава през всички нас и да го преживяваме, тъй като това е съвсем различен процес. Това са едни от нещата, които прави. Изложбите, които се случиха, те по план не трябваше да са така сбити, но за съжаление ние с нашата вътрешна шега е изложбата с портретите от фоайето, я наричаме междинната изложба, защото тя се появи по настояване на Кита. Каза, не може, имаме 25 годишни, но трябва да има сега тая изложба и тя беше открита в едни много... Надето беше лошо болна. Аз бях доста сама и доста изтощена между предишната и откриването на следващата, така че тя се случи в много критично беше нейното организиране. Знам ли дали са толкова различни? Може би има... Аз съм някъде там и в двете. Вторични суровини и само минутка са част от един голям... Те са две серии от един голям цикъл, който се нарича обекти на невниманието. И във всяка такава серия, във всяка една от тия изложби, аз си откривам нещо, което наричам обект на невниманието. Така че те са отговор на тези търсения. Във вторични суровини още повече се разраснаха нещата, защото аз исках да работя с мои колеги, с които сме учили на времето заедно театър. И темата се саморазви, нали, знаеш как, като те интересува нещо и се задълбочиш в неговото изследване и четене, то започва да се оголемява и разраства. И ето я играта. Не, супер, всъщност ти се нарече разпиляна, може би от това, което аз казах, напротив, на мен ми изглежда супер, защото мен ми изглежда човек, който изследва, нали, посоките, които го хващат, не знам. Да, аз съм колеблив човек, аз не произвеждам съдържание толкова много и често и до голяма степен и това, че се пресрамих и осмелих да предложа на Надето да работим заедно, ми даде тласък да покажа нещо най-после, защото трупаме ни папки, по-трудно ги изкарвам на блестяте. Супер, след малко ще стигнем и до там. Ние сме наживо, съответно хората, които ни гледат, също задават въпроси. Имаме такъв. Сега, любим аналогов фотоапарат и любим филм за снимане. Въпрос от Георги Дойчев, не е ясно към кого, ама... Аз веднага мога да отговоря. Готова съм да снимам с всеки филм и с всеки апарат, защото освен процес на проучване, когато се фокусираш в работа в един проект, ти си също и човек, който има своите импулси и настроения и вдъхновения. Веднъж се събуждаш през нощта, защото си представяш, че портрет 400 и нищо друго. Друг път някой приятел ти казва, ще снимаш ли с тия филми, изтекли са преди 20 години? И казваш, да, ще снимам, и взимаш и работиш с тях. Камери... Аз имам и Диана F+, и Hasselblad, и си. И ми е приятно с всичко, защото те са различния рисунък. И, така че да. Възможно ли е да си. Аз пък си имам любим. Имам един приятел Иван Захариев, който казва, че ние фотографите строим пирамиди с камерите си. Аз също, сега докато слушах Буря, и аз имам една пирамида от... камери вкъщи, но всъщност върха на тази пирамида е един Pentax 67, втора серия, който си купих от Александър Иванов 2006 година и това беше така една много, много сериозна придобивка за мен. Преди това снимах с Pentacon и моят Pentacon не искаше да работи с филмите, с които работех най-често в Velvia 50 ASA, защото пластифицираната хартия на Velvia-та всъщност беше много по-тънка от тази на Орвото, за което е бил проектиран Pentacon-а. Така че изведнъж моите филми се оказаха с отделни кадри, нали, когато започнах да снимам с Pentax-а, докато с Pentacon-а всичко беше като театрална завеса, застъпваха се един друг и никой специалист не можеше да ми го поправи. Така че в момента, в който се здобих с този Pentax, изведнъж този технически проблем изчезна и за мен до ден днешен това е камерата, с която съм заснела кадрите, които са ми така най-много са ме вълнували. Имам една серия Бягство в Елфика, която е един много личен мой, не бих казала проекта, много лични мои преживявания.
И може би защото съм снимала моменти, които са ми били много скъпи, затова и тази камера ми е най-скъпата. Давно не съм снимала с нея. Значи ванчето на Аксаков. Не може да. Пентаконите. Неактинично стъкло се пробива. Не, пентакона нямаше шанс да го превъртиш с равно отстояние, затова се разпробиваше там, където се пада. И въртиш, въртиш, за да нацелиш следващия кадър, да го транспортираш до правилното място. Ами всички се пробваха на моя пентакон, но не се получиха нещата с него. Аз, аз веднъж бях, присъствах на това как Надето снима с нейния пентакс и знам защо не отговори с какъв филм, защото при нея не знам дали е какъв, а колко. Да. Така на количество ли? Да. Ами, аз спомням си в Китай пътувах с тази камера. Не знам откъде ми е хрумнало да пътувам из цял Китай с тази камера. Даже хората, с които се срещнах, един от така, колегите ми, с който се срещнах в Джуджайгоу, ме нарече жената с чайника, защото камерата ми, точно този пентак, за който говорим, има дървена дръжка и буквално може да така си наливаш чай. Да, и той ме наричаше жената с чайника. Но всъщност да, аз оттам се върнах с някакво огромно количество заснети филми и към ден днешен ми е много приятно да ги разглеждам. Разбира се, към мен тогава имаше прикрепен... Всъщност, това е един момент, в който си давам сметка колко съм наивна като цяло. Значи това е било 2006 година и аз заминах за един конгрес. По-късно имахме планирани пътувания след приключването на конгреса и към мен беше прикрепен един така наречен доброволец, стажант Минг Тао, който ми обясни, че е прият да учи самолетостроене в Тулуза и е много важно той да се грижи за мен както трябва, защото ако не се грижи за мен както трябва, няма да замине да учи в Тулуза. Тоест, ако може, когато ходя някъде да му казвам, той винаги да ме води и той ме водеше само да снимам езера. И аз имам, може би имам 40 рол филма, само с езера. Мога да направя, сигурно не така мога да напълня с снимки на езера. С чайника. Да. С чайника. Но това, което беше много любопитно с този Минг Тао, че всеки път, в който и хотел да се намирах, щом излезех от стаята, Минг Тао изкачаше в коридора и ах, каква случайна среща. И всъщност преди 2 години, когато си говорех с мой приятел, който също е пътувал по това време в Китай, той каза, че всъщност Минг Тао е бил човек на службите, не е бил никакъв студент и аз съм била много наивна да си мисля 10 години, че той е бил горкичкият студент, но всъщност Минг Тао ме беше топнал много здраво, защото един ден му избягах. Той ни водеше в някакви места, които се опитваше да ни убеди, че това всъщност е, цялата е. Група, да, цялата група ни водеха по разни уж селища на щастливи китайски селени, които бяха абсолютни, как да кажа, такъв тип Потьомкин сити. Вътре бяха само фасади, отзад сградите бяха празни, хората бяха статисти. Примерно на петото такова село аз установих, че снимам едни и същи хора в различни носии. И мен това просто имам чувство, че съм в някакъв филм на ужасите и че аз снимам нещо. Другите колеги се кефеха, нали? Караха ги тия хора да им позират уморено наведени глави на някакви колички, уморени седнали пред някакви къщи. Явно това им беше достатъчно. Но аз през цялото време имах чувството, че Минг Тао нещо яката ме менти. И един ден избягах от него, от едно такова селище и тръгнах по устието на една река, където всъщност срещнах живи хора, които правеха истински неща и направих много интересни снимки и въобще си общувах с някакви хора, които живеят там и правят нещо. Обаче Минг Тао ме намери и в следващото дни беше... цялото това. Обаче ми беше абсолютно забранено. Нали? Нашия автобус никога не спираше там, където трябва да се спре за снимки. Въобще някакси цялата българска група беше репресирана заради това мое бягство. След което ни канцелираха пътуването до Тибет. Накараха ме да подпиша един документ, че не съм професионален журналист. И в крайна сметка, въпреки дългите ми преговори с туристическата агенция и някакви хора, които очевидно не са били туристическа агенция. В крайна сметка ни казаха, че в Тибет не можем да заминем, защото монасите имали конгрес и ще ги безпокоим. И ни предложиха да пътуваме на друга дестинация и ни дадоха списък с само една дестинация. Линджан. Списък с една дестинация. И всъщност това беше голям късмет, защото всъщност в Линджан
Джозеф, който беше другия ми наблюдател, беше далеч по-ленив, очевидно не беше приет за студент в Тулуза. И той идваше само сутрин и вечер да ни провери какво правим. През останалото време бяхме свободни да, така, да вилнеем изли и джанки, да снимаме каквото си искаме. Така че, да, това за любимата ми камера, която пропътува с мен света. Хубаво. Всъщност, тук споменахте няколко неща. Първо, Надя, ти ми разказа така доста неща от фотографската част на твоята работа. Която почти е забравена вече. Нали? Това е която, само какво ти спомня. Която, да, всъщност последните години всичките знаят като куратор. Куратор на галерия Синтезис, куратор и в месеца на фотографите, и нали, тази дейност стана водеща. И всъщност, това, че си куратор, изключи ли фотографа в теб или сложи ли го някъде на втори план и всъщност ти направи ли този избор да си куратор, а не фотограф? Или не си го направила? Просто така говорят нещата по-активно. За последните 8 години категорично съм го направила, защото според мен е много трудно да работиш и като двете. Освен това, също така получих един много полезен съвет от човек, с който съм общувала сравнително кратко. Куратора на музея на фотографията в Солун, Ираклис Папайоано се казва той. Той е един от организаторите на биеналето в фотографското биенале в Солун. В самото начало, може би аз се запознах с него, мисля, че 2016-2017, той ми каза, че категорично трябва да избера ампула за себе си. Дали ще бъда куратор или фотограф, защото двете се миксират по един доста неприятен и разконцентриращ начин. Освен това, когато ти си автор, не можеш да избягаш от себе си и има един такъв момент, че си твърде фокусиран в собствената си работа, за да можеш да обърнеш достатъчно внимание на работата на другите. Всъщност кураторската работа в голяма степен е да отстъпиш и да можеш да, така, в твоя фокус да бъде работата на друг автор. Така че категорично трябваше да се откажа. То стана някак много естествено. Не е било един ден съм се събудила с болка и съм си казала, о, вече няма да съм фотограф. Освен това ми се струва, че така в живота ни нещата винаги се подреждат и има някакъв предел, който ти достигаш в една активност и се прехвърляш към друга. Може би просто аз влязах късно в фотографията, но пък бях толкова хиперактивна, че в един момент кураторската работа може би ме спаси от самата мен, защото ти мисля, че ме познаваш от този период. Просто снимах толкова много неща, поемах толкова много ангажименти, че буквално накрая изнемогвах дори физически. И мисля, че кураторската работа в известен смисъл ме закотви по някакъв. Не, като да не си хиперактивна и там. Ами, да, в началото, да, всъщност много пъти съм си мислила как така изведнъж, нали, станах куратор. Не е било някога да съм си мечтала това да е моя професия. Дори си признавам, че тук към 2008-2009 не знаех въобще какви са функциите на куратора, какво работи той. А пък имаше един период, в който свързан с месеца на фотографията, ти знаеш началото на месеца на фотографията, един много малък екип, започнахме да правим фестивал. Ентусиазмът беше безграничен, но така имахме много малко информация с какво сме се нагърбили и много така бегла идея, колко всъщност непосилно е това, с което сме се захванали. Ти беше част от екипа тогава. И всъщност 5 години по-късно аз установих, че съм се занимавала с много активности, свързани с дейността на куратора, без въобще да си давам сметка, че цялата тази работа, която аз съм свършила, би трябвало да получава някакъв кредит. Даже тук бих вмъкнала така една от шегите на моя съпруг, който аз по това време работех, през деня се занимавах с финанси и всъщност тази кураторска работа я върших нощем. Редактиране на текстове, комуникация с автори, избор на фотографии, планове за инсталации на изложби, така изграждането на програмата на месеца на фотографията, следене на други фестивали, за да, така, да се информирам какво се случва там.
И тогава моят съпруг се шегуваше, че един ден че тия фотографски щурти така ги работи с такъв голям ентусиазъм, че един ден може и професия да ми да се превърне. Което всъщност се и случи. Но да, всъщност в един момент просто открих, че има много задачи, които са свързани с организирането на едно фотографско събитие, на една фотографска изложба, които някой трябва да поеме и просто поемах тези задачи, докато в един момент открих, че аз всъщност съм куратор. Добре, отново имаме въпрос от гледащите ни. Кристина Христова пита, къде според вас е пресечната точка на театъра и фотографията Боряна и финансите и фотографията, Надежда. Знаеш, що така? Финансите и такова. Има ли такава? Ето, благодаря за този въпрос. Аз сега най-после ще имам възможност така публично да спомена едно име на един човек, който според мен никаква представа си няма колко сериозно ми е повлиял и се отразил на това да съм фотограф. Отделно ще почерпя Деков с една пастичка за ролята, която е изиграл за този път тук. Аз учих театър в Нов български, тъй като специалността се казваше актьорско майсторство, режисура и актьорско майсторство за физически театър. Нещо, което е по-различно от психологическия театър, който работи с мизансцен и се придържа по-често, се придържа така малко по-стриктно към драматургичния текст, докато при физическия театър интерпретациите предлагат по-голяма свобода. Там се срещнах с един човек, който водеше няколко от курсовете и на актьорите, и на сценографите. Той архитект и се казва Зарко Озунов. И всички негови курсове бяха... ми счупиха главата буквално. Те ми даваха възможност да мисля по начин, по който не бях мислила никога до сега. И другото, за което казах преди малко, е преживяването на живо. Във фотографията може да бъде такова, което, каквото е в театъра. Там емоцията е споделена между публика и актьори с всички рискове на момента. За мен това е много наелектризиращо. Аз от дете съм се вълнувала и тревожила и притеснявала. Въобще всичките ми сетива са ангажирани на максимум, когато знам, че някой прави нещо наживо, пък дори да чете прогнозата за времето по телевизията. Винаги съм била с всички въпроси. Леля ми сега, ако нещо се забравили, ако се случи ли, толкова е буден жив този момент. И в тези първи фотографии, които направих като по-сериозен проект с летящите хора, ми беше много ясно, че искам това да се усеща. И ако тия хора летат в целия си абсурден битов там формат, в който са представени, искам тая наистина да висят на тия въжета. И си спомням как... Хайде без имена, но ме питаха, ти не можа ли да ги изтриеш на фотошоп? Мен този въпрос ме застреля, защото да, разбира се, но не е там интересното. И... Безкрайни са за мен интерпретациите. Аз непрекъснато си връщам към това образование, което съм получила там и го вграждам в подхода, по който си конструирам и обмислям проектите, защото именно там в лекциите с Зарко Озунов ни учиха на това да си създадеш едни правила. Още как да намираш игра, която е достатъчно подплатена съзнание, теория и каквото искаш, можеш да вложиш там. Измисляш едни правила, които стават блокчетата, с които строиш проектите си. Аз просто извиняй, но исках да покажа летящите хора, защото не съм ги подготвил отделно, но поне в сайта ти това, което има. Да, ти. Ще ги спомена няколко пъти. Добре, значи фотографията и театъра проследихме къде им е пресечната точка. И може би, да, може би и все по-често се връщам към... оказва се, че на мен не ми е много приятно май да работя с светкавица и всеки път го откривам. Та, може би и това можем да добавим към общите неща. Добре, въпросът продължаваше към Надя. Къде е пресечната точка между финансите и фотографията? Аз много благодаря за този въпрос, защото мен той ми се струва много интересен и мисля, че до сега никой не ми е задавал такъв въпрос. Всъщност, сега, докато Буря разказваше за връзката на фотографията с театъра,
си дадох сметка, се опитвах да си да отговоря сама на себе си къде е връзката на фотографията с финансите. Всъщност аз дойдох от един свят, в който за да функционираш добре, трябва да имаш добро име, говоря за света на финансите. Аз работех като валутен дилър по това време. Да имаш добро име, колегите ти да се доверяват, също така да си много социален, т.е. да можеш да общуваш добре с тези хора. И най-важното, в крайна сметка, сделките, които правите, всички да печелят от тях. Т.е. да няма губещи в тези сделки. Също така, там се научих да работя под огромен стрес. Като казвам огромен, буквално в момента дори не искам да си спомням взривовете, които са се случвали в главата ми ежедневно и по няколко пъти, рискове, които съм поемала. И всъщност това е една, така, бих казала, доста полезна подготовка, когато се занимаваш с изкуство, защото те някак правилата са същите. Хората, с които работиш, да уважаваш и те теб да уважават, да разбираш тяхната работа, те да разбират твоята и всички да имат полза от това, което правите заедно. Що се отнася конкретно за финансовата работа, това много ми помага, примерно в изграждането на бюджети, защото в кураторската работа има голяма част и бюджетиране, защото представете си, че работите с автор по една изложба. Да, разбира се, много е хубаво да представите неговата работа по максимално добрия начин, но винаги имате някакви финансови ограничения. Тоест, или автора, или вие работите с един ограничен бюджет. И тази изложба трябва да бъде максимално добро представена на автора, но включена в този бюджет. И в света на изкуството има хора, които си фантазират, но трябва да има и други, които тези фантазии да ги вкарват в ние бюджетни рамки. И на мен това ми помага. Хем мога да си фантазирам, хем никога не мога да изляза от... Винаги имам в предвид тази бюджетна рамка. Освен това, винаги мисля за... Тъй като в работата по една изложба ти никога не си сам, винаги има някой, който я финансира и този някой, така неговия материален интерес трябва да бъде максимално уважен. Т.е. ако нещо може да му бъде спестено, да му бъде спестено, без от това да губи изложбата. Така че тези неща... Аз мятам, че всяко нещо, което някога човек е правил или учил през живота си, винаги има от полза в настоящето. Няма излишно знание. Аз мога малко и да те допълня, като човек, който има удоволствието да е ползвател на услугите и образованията на Надето. Тя е много близка с цифрите. Това помага и по отношение на разчертаването на пространство. Тя прави скулптури от фотографии в пространства. Така както тя нареди изложбата само минутка от 120 фотографии, 60 диптиха в скроеното до милиметър пространство на галерия Кредо Бонум, така я побрави в малката схлупена, как се казваше, в Пловдив? Сводестата зала на Балабановата къща. И това непрекъснато напомняне, което много облегчаващо за един артист, за бюджета, къде сме, да се ориентираме къде сме и какво става, за да не се разпиляем в някакви граници, защото наистина тази професия е голямо удоволствие за нас, артистите, че съществува, тъй като нейната цел е ти си се справил добре тогава, когато другия е представен добре. Много хубаво. Добре, супер. Минахме така съвсем неусетно към това, което исках да питам. Всъщност, точно тази връзка и взаимоотношенията между фотографа и куратора в реализирането на една изложба. Споменахме само минутка няколко пъти. Ми се иска да пусна това кратко видео, което представя по-скоро тизър, не знам как да го нарича, което... Едноминутно, разбира се. Понеже само минутка, което представя изложбата и може би да продължим разговора как се случиха нещата там. Нека да видим видеото обаче първо. Ако махнеш цялото знание от главата си за всички неща и умреш от това в рамките на минута, оставаш си с едното наблюдение.
да прекараш една минута в наблюдение, без да видиш нищо. Да видиш всякакви неща и да видиш едно нещо, което да те повлече. Две фотографии, правени през една минута, могат да не регистрират никаква разлика. Могат да регистрират значителна разлика, макар и невидима. Но неща, които се движат, но в рамките на минута изглеждат замръзнати. От друга страна, идвам след минута. Израз, който отбелязва порядъци от минута до никога. И показва единствено най-добри намерения. И природата може да дойде за една минута, която не бихме осмислили дори за хиляда години. И краят на тази минута да се стовари точно днес. Всяко едно днес. Върху главите ни. Добре. Само минутка, изложба на Боряна Пандова. За първи път представена в Кредо Бонън и след това представена и в рамките на международните фотографски срещи в Пловдив. Боряна, ти каза, че трупаш едни идеи, едни папки с снимки и трудно се осмеляваш да ги покажеш. И въобще, за жалост, си мисля, че все още сравнително рядко фотографа поема инициативата, за да работи с куратор. Не знам, Надя, може би вече има доста опит, който ще говори това твърдение, но поне хората и фотографите, с които аз общувам, все още има да се изгражда култура. Каква е ролята на куратора от гледна точка на автора? Mm-hmm. Кога той трябва да се обърне към нея? И за тебе кога назря този момент и защо стигна до госпожа Павлова? Както каза, да, че сте се запознали. Впечатляваща да, госпожа Павлова. Ами аз... госпожа Павлова, да. Колебанията става толкова много дали това, което си направил, къде е, добро ли е, стойностно ли е, колко от него, че аз съм човек, който има нужда от страничната гледна точка на опитен човек, който добре работи в пространство. Аз имам нужда и освен това на мен много ми харесва, понеже това е още едно приятелство. Още на стъпка нагоре. Аз предпочитам с ясното съзнание, че ще се убиват любимци, с всичко, което ще се случва, на мен ми е приятно да се доверя. Разговора е градивен. Аз съм човек, който умее да се отказва, да пуска и да губи и да не настоява, защото мога да гласувам доверие. И този процес ми е много приятен. Аз доста време събирах кураж да се обърна към Надето и да си спомням, беше много смешната. На мен ми костваше много, тук преглъщах, пресъхваше ми устата, така в синтезис на среща, май те бях поканила, доколкото си спомням нещо такова. И една късна вечер по телефона. Не, една дневна беше, в която аз за пръв път подметнах така, нали, по-набързичко. Искаш ли да нещо да правим заедно? И тогава си спомням как тя обърка моето притеснение с несигурност и ми каза нещо, сорта, ти ако не си сигурна, какво правиш, какво още си тръгнала да правиш? Нещо в този дух беше. Пък всъщност аз много се притеснявах да и предложа да работим заедно. Там нататък беше лесно и интересно. И хем изглежда сложен проекта като размери, обем, с който работихме. Те бяха страшно много тия снимки. Хем не натежа като процес. Напротив, аз поне усещах лекота и така нещо като върви, то върви. През цялото време, когато е имало момент, в който трябва да се вземе някакво решение, какви рамки, какви размери, много естествено се появява правилното решение под формата на прозрение, човек или някаква случка, която разключва нататък всичко, което трябва. Добре, в конкретния случай на само минутка ти тръгваш с идеята какво искаш да покажеш. И тази идея как се променя и променя ли се всъщност в процеса на вече на работата с куратора? Концепцията е конструкцията. Тя може да бъде представена по много начини, както и Надето е казала. Тази изложба може да бъде 300 други изложби. От това колко бройки са, но стъпвайки на тая концепция е въпроса ние да си намерим някакви правила, чрез които да я подредим. Знаем каква е темата, знаем кое е пространството. Надето изпринти, не знам колко, стотици бяха снимките. И ми се обади с една първа идея, която говорим за това да има таймлайна и постепенно се подрежда.
благодарение на опита и на разговорите, които имаме, идеята не се променя. Идеята, разбира се, е базата, върху която развиваме. Добре, Надя, за тебе от обратната страна идва Боряна, несигурна. С много снимки. Каква е ролята на куратора, когато, нали, ти си казвала и друг път, че избираш авторите, с които да работиш. С Боряна сте се познавали и преди това вече. Но хубаво, съгласяваш се да работите. Ти как я усещаш? Каква е твоята роля от там нататък? Ами, всъщност аз мисля, че Буря ме избра. Тук се получи обратния път. Така е, да. Когато Буря ми предложи да работим заедно, аз не бях виждала нито една снимка от само минутка. Нито една. Изобщо не бях виждала снимките. Но когато приех поканата на Буря, си спомних едно интервю на един гръцки галерист, който е един от известните галеристи в Европа и Америка. Неговото име е Йонас. Той е бил много добър приятел с Анди Уорхол, с много известни художници, скулптори, артисти от това време. Имал е галерии в цяла Европа и в Америка. Но той е бил гръцки балетист, който рано се е пенсионирал и започнал да работи като галерист. И той всъщност в едно интервю казва, че за него е много важно да работи с талантливи и симпатични хора, като е по-важно да са симпатични, отколкото талантливи. И аз си дадох сметка, че ако между нас с Буря има такава близост в общуването, каквито и да са нейните фотографии, те ще са направени от нея. Аз намирам Буря за изключително талантлив човек. И освен това, тя е като, не мога да кажа извор на идея, като гейзър от идеи. Тя постоянно, буквално при всяка наша среща, нещо и хрумва, нещо измисля от някаква треболия, която около нас тя вече го вижда в някакъв проект във времето и пространството. И така, за да могат хората, които ни слушат, надявам се, че има такива. Един конкретен пример имам, който мен буквално тогава бяхме на една лятна фотографска академия в Ахтопол. Знаете, Ахтопол е много известен със своите ахтополски мекици и заедно с Бори и нейното семейство закусваме тези невероятни мекици и върху масата остават едни мазни хартийки, при което Буря във всяка хартийка вижда някакъв графичен момент и казва: о, тия хартийки сега ще ги взема, за да ги снимам, защото те идеално пасват в този мой голям проект Обекти на невниманието и един подпроект Мръсно, мисля, че беше. Или нещо такова беше. Да. И аз си казвам: леле, аз приемам тия хартийки, въобще не ги забелязаха. Буря вече вижда изкуство в тия мазни хартишки. И просто мен това в нея винаги ме е изумявало. Тя е изключително динамична в това генериране на идеи. Отделно, това, което вече ми беше разказала за само минутка, един такъв портрет на света през една минута, на мен доста ми допадна. И когато ми изпрати снимките, а те бяха, не знам колко снимки ми изпрати. Ими ти каза преди всичко. Да. За мен беше много важно да видя всичко. Сега малко се оплаших, си признавам, защото бяха адски много снимки. Но от друга страна много ми харесва, че почти всички снимки бяха едни такива много банални снимки. В тях не се случваше нищо, кой знае колко особено. И много ми хареса това вглеждане на Буря в нейния свят. Даже когато показвахме изложбата в Пловдив, един от немските фотографи влезе, разгледа изложбата и каза: бе, много дървета има в тази изложба. А всъщност тази изложба не се опитва да разказва, в нея няма решителен момент, в нея няма драма, в нея няма трагедии, комедии. Тази изложба, тя е просто за времето и пространството, в което Буря се намира. И ако тя всекидневно се намира
сред дървета, защо да не ги снима? Тази баналност на мен много ми допадна. Просто защото в работата на Бури имаше нещо много човешко като преживяване. Нещо много медитативно и при това без никаква претенция, че тя всеки момент преживява някакви невероятни драми или сътресения. Просто времето в тези фотографии беше... И златни сечения, да. Времето в тези фотографии беше много обикновено и много истинско, защото колкото и да си въобразяваме, че на нас ни се случват непрекъснато някакви драматични неща, всъщност ако признаем сами пред себе си, ние всъщност преживяваме много повече обикновени моменти, отколкото необикновени. И ако Буря снима дървета, то е защото тя прекарва много време сред природата и не е имала късмета да види биещи се крокодили, например, в рамките на тази една минута. Но да, на мен всъщност това много ми хареса. Първо, тази изключителна креативност и интелигентност на Буря и второ, тази обикновеност на нейните фотографии. Така че нямах никакви колебания и работата по изложбата, не знам, за мен беше много лека. Всичко вървеше много леко. И всичко се получаваше много интересно, много креативно. В крайна сметка тази изложба, работата по нея, нейното откриване, след това пътуването с нея, беше много обогатяващо и много интересно като, и като кураторска работа, и като, така, като човешки опит. Супер, имаме отново въпрос, който да видим какво ще... Отново Кристина се включва. Кураторството не е просто подреждане на изложби, а е тясно свързано с мислене за изкуството, диалог с авторите. На кой етап от работата по конкретен проект един автор е добре да се обърне към куратор, за да сподели за своите идеи и реализацията им? Кураторът ли избира авторите, с които да работи? Доколко откровени са те едно един с друг? Това са доста въпроси, всъщност в Говорихме на тях, но... Голяма част, може би, да ги покрихме. За мен с минутката беше точно в момента, в който те са толкова много, аз имам нужда от помощ, някой да ги види. И тя беше човека, защото вече ми беше направила впечатление с нейната... То това думата трябва да е надежда, павловност, защото няма... Да, тя е... Аз не познавам много хора, които са толкова смели да дават път на новото, на различното и на... да не играят на сигурно в името на изграждането на едно такова солидно ампула, докато тя е такава. Има лично мнение, на което държи. Може да се спори културно, интелигентно. И не я е страх да си играе по всякакъв шантов начин. Отворена е за луди неща, в същото време в главата и стои знанието на това, което трябва да знае един човек с претенциите на тая професия. И кураторите са едни от хората, които са натоварени с това да вкарват новото в нашия свят. Така че никога не съм се колебала дали трябва да се обърна и към кого. Супер. Аз между другото спомена, имахме притеснения как ще си говорим един час. Мисля, че времето ни приключи поне това, което е предвидено преди да почнем си говорим. Да, колегите ни казаха, че остава до часа, който сме обявили съвсем мъничко. Така че ще се опитам. Най-вероятно ще го прекрачим малко, но малко, защото има още няколко неща, които и аз искам да попитам и тези, които ни гледат, ако имате въпроси, сега е момента. Въпросът, който се зададе, може би, може да му отделим още малко внимание, дали куратора избира авторите, с които работят, или авторите избират куратора, с който работят. И най-вероятно и двете са валидни, не знам. Очевидно, практиката го доказва. Аз само бих искала да се включа в отговор на последния въпрос, доколко трябва да са откровени автора и куратора. Аз мисля, че трябва да са абсолютно откровени един с друг. Автора не трябва да се колебае, да спомене недостатъците, които вижда, или не би ги нарекла точно недостатъци, но излишъците, които вижда. Защото когато един проект се показва, той трябва да бъде показан нито повече, нито по-малко от това, което е нужно.
И той трябва да бъде така съвсем категоричен в, в своето мнение и трябва да го сподели с автора. И разбира се, трябва да е отворен да чуе това, което автора ще предложи като аргументи. Но трябва да са много честни един с друг, защото в крайна сметка те ще застанат с имената си, когато тази изложба или този проект бъде показан пред публика. И те трябва да имат аргументи за всичко, което са направили. Защото въпросите, които ние ще си задаваме помежду си, те ще бъдат зададени от външни хора и ние трябва да сме готови да им отговорим. Но ми хареса и това, което Боряна каза, че тя е готова да се доверява, да слуша. Според мен това всъщност е пречка за много автори да пуснат контрола над работата си. Не знам дали е така и дали ти си имала такива случаи, но... Да се оправят. Да, на мен ми се струва, че за много хора това е труден момент. Аз мисля, че всеки автор много лично приема това, което прави. И естествено, той е вложил в своята работа, независимо дали е фотография или какъвто и да е друг вид изкуство. Той е вложил там сърцето си, мислите си, душата си. И той трябва... Всъщност, на него му е много трудно да чуе една дистанцирана оценка за работата си, но пък трябва да е готов, защото това би помогнало неговата работа да бъде представена по по-добър начин. А и по отношение на доверието, няма как нещо, което излиза от теб да не е лично, независимо дали то е студено като усещане или така нататък. То е лично. Но изложбата си е изложба. Тя е излагане във всички смисли на тази дума. И как да нямаш доверие, като куратор е първият човек, на който ти се излагаш, който заедно ще я поднесете на публиката за успеха на една изложба, който не винаги е задължително да бъдат суперлативи, понякога може да е просто революция. Но ако и куратора, и артиста, и публиката не са били безучастни и са се обогатили или нещо тогава. Така или иначе, някакъв емоционално са извървели, значи работата, според мен, е била успешна. Аз все пак ще използвам това, че сме тук заедно, за да отворим дума и за другата изложба, по която междинната, както е кръстите, по която сте работили, работихте заедно. Тя беше изложена, както Боряна споменава, по случай 25 годишнината от София Филмфест, да. Където всъщност ти дълги години си фотограф за самия фестивал, нали така? Да. И там показваш една съвсем, нали, аз я наричам друга, но както установихме, друга част от твоите влечения във фотографията и всъщност портрета. Мен тази изложба много ми хареса, защото ми се стори много искрена, много жива, много... Сега, мен ми се искаше да пуснем едно видео, което е за изложбата, но който искаше може да го намери и да го види, където ти разказваш историята на тези снимки. Това видео мога да го пуснем като фон просто на разговора. Но всъщност, нали, между чисто един, да го наречем, концептуална изложба, като тази с една минутка, която изследва един фрагмент от реалността, да кажем, през твоя поглед, тази за портретите от фоайето, тази изложба е съвсем друга за мен. Не знам, тя друга ли е за вас? Работата по нея различаваше ли се и всъщност как се подхожда към... Защото те са и визуално различно представени и визията за едната е доста по-класическа и обрана, другата е наистина като жива скулптура. Първо, там как се случиха нещата, как стигнахте да работите един от друг, казахте, че някой е настоял да се случи тази изложба, но да. Портретите от фоайето синтезират в най-чистия вид цялата буреносност, на която съм способна. И всъщност съм 100% и в двете неща. Идеята тръгна през, мисля, че 2016 беше Тери Гилиам на гости в София. Извинявам се, ако има слушатели, които ще чуят за пореден път тази история, но това е историята.
Естествено, аз съм много респектирана от личността на Тери Гилиам и щеше да ме е много яд да пропусна просто да мина през него, без да му направя някакъв портрет, не само тези протоколни снимки, които правим. И тогава помолих организаторите на фестивала, убедихи, че няма да е никаква лоша идея да правим малко по-специални портрети на специалните гости, които пристигат в София. Отговорът беше, ама няма кога, те са от интервю на интервю, от телевизия в телевизия, в радио, на гостувания, няма кога. И се оказа, че има там 10 минути, примерно, преди да пристигне, да речем, в интервю с фотограф в Дома на киното, така че оттам дойде и заглавието на изложбата портрети в фоайето. Хората буквално минават доста за кратко. Преди да отидат, между две събития минават през мен, аз съм в фоайето и трябва да направя портрет. Доста е трудно и истерично. Шумно е, има хора, никак не е интимно, трябва да се работи бързо, нямам време за никакви корекции на светлината. Понякога имало и 20 минути, но така че там е цялото един вихър и импулс от емоции. Аз много ги обичам, не знам доколко са съвършени, но за мен всеки е историята на преживяването. Те са всичките ги са такива, които ти се татуират в съзнанието и ги помниш. Така се случват. От самото начало знаех, че искам да бъдат черно-бели фотографиите. И така, бих искала да ги снимам и на филм, но затова няма да има, може би, толкова много време, въпреки че няколко вече успешно го правихме. Добре, Надя, за тебе тази изложба с какво беше различна всъщност? Като... Ами, всъщност, както всичко с минутката вървеше... много гладко, плавно и без никакви спънки. В тази изложба всичко вървеше много трудно, защото точно когато трябваше да седмица или две преди да я открием, цялото ми семейство се разболя от COVID, аз се наложи да работя дистанционно. Беше много трудно за мен, признавам си, и много съм благодарна на колегите ми Кани Руичев и Никола Михов, които се притекоха на помощ и на Бури, разбира се, защото те поеха ангажимента със среденето на изложбата, аз само им изпратих плановете. Но сега това, което се замислям нали, макар тези изложби да изглеждат толкова различни, всъщност само минутка е така един израз, който ги обединява, защото тези портрети в фоайето, те буквално се правят само за минутка. И този стрес, който Буря преживява, снимайки тези портрети, аз мога да си го представя. И даже когато гледаш портретите, много трудно можеш да се досетиш, че те се правят под такова напрежение и такава динамика. Аз си признавам, че когато Буря ми показа портретите през лятото на по-миналата година, ми се стори добра идея да ги покажем в галерия Синтезис в рамките на София Филмфест. Ние вече 5 години си партнираме с фестивала и март е нашия така киномесец, ако мога така да го нарека. Всъщност идеята хрумна някак едновременно и на Кита, на Стефан Китанов и на мен. И то някак много естествено така се появи тази идея. Когато обаче Буря получи предложение да прави минутката през февруари, а пък портретите от фоайето трябваше да се покажат март. Вече стана така един спринт от изложби. Но да, наистина за мен беше, не мога да кажа, че беше много трудно превключването, защото имах доста време да помисля по тази изложба. За мен беше ясно, че това трябва да бъде една много класически представена изложба, тъй като подхода на Буря към тези портрети е едновременно и класически, и на моменти доста штур и екстравагантен, но самата визия, тази черно-бяла визия с ни много елегантни светли линии и светосенки, трябваше да ни, така да ни зададе рамката, това да бъде една класическа фотографска изложба. И даже сега, докато гледам видеото, ми е много приятно да си я спомня. Това, което беше така, как да кажа, по-екстравагантното в тази изложба, беше една стена от фотографии на
фотопартньора на Боря Иван, който, тъй като тя знае, че ще има само минутка, за да направи портрет на звездите, които пристигат за София Филмфест, за да подреди осветлението си, тя постави Иван в позицията на кинозвездата. На всеки му прави портрет. И всъщност ние направихме една стена само от тези портрети на Иван, защото във всеки от тези портрети можеш да разпознаеш къде е Вим Вендерс, къде е Рупърт Еверет, по осветлението, по фона и така нататък. И другата закачка с публиката, която беше и нашата така интерактивна част от изложбата, Буря предостави ето този фон, който в момента се вижда. Това е фона, с който тя се движи в времето и пространството и снима всички тези звезди пред него. Него го бяхме инсталирали в галерия Синтези с един стол и бяхме поканили публиката да си направи един такъв бърз портрет пред фона. Така че аз тази изложба си признавам, че физически малко я пропуснах, защото веднага след откриването... Се закри. Тя се закри на следващия ден, който се откри. Да, една много дълга карантина. Така че да, тази изложба имаше своите премеждия, но пък ето има това хубаво видео, което Бори разказва и ние може да все още да я видим. И честно казано, много се радвам, че успяхме и нея. Да, аз лично си спомням, че влизам в тази изложба, разглеждам и си тръгвам с една така лекота. Много ми хареса усещането, което носи тия неща и разказите, които ти имаш за всъщност светкайсъчната реакция, за да извадиш момента от тия хора е супер. На крайна сметка е жестоко аз. Да, толкова... И толкова години вече го правим, че въпросния моя колега Милия Иван, с който сме неразделни вече от 2003 година, си партнираме в фотографските приключения. Той каза, ние с тебе сигурно няма да може да направим един портрет, ако работим на спокойствие и без 300 кибика около нас да ритат стативите. Също съм си мислила, че ако имам неограничен бюджет да направя фестивал или изложба, също много ще ми бъде трудно да се справим. Да, иначе другото между в нашата работа до сега съвместна, дано да има и бъдеще, е, че ние знаем с какво разполагаме и къде искаме да стигнем. Ние нямаме някакви неща, които трябва да те първо да откриваме. Можем само да си играем. Много просрочихме, нали? Просрочваме. Имаме още един въпрос от публиката, който мисля да видим и да зададем. Силвия пита към Надя, кои световни имена мечтаеш да доведеш и покажеш в България? Значи, Силвия, аз понеже трябва да се ориентираме наистина към някакъв завършък на нашия разговор, ще се опитам този въпрос да го вместя и в няколко, в един друг, няколко други, не знам. Горки. Да, но трудно ми е. Толкова неща си бях вместо да питам хора направо. И време. Ще трябва 40 часа да правим. И аз так му загрявам. Сега започваме, да. С Буря пътувахме до Октопол 8 часа и не спряхме да говорим. А след това продължихме. Мисля, че 13 часа бяхме сметнали, че сме говорили нон-стоп. Т.е. имаме потенциал. Това ни е първото така едно пътуване заедно, дето аз трябваше да пътувам с други хора, надето ми извънва, ти с кого ще пътуваш, седи, кой си ти? Нищо, аз щях да те питам дали не искаш с мен, че ще пътувам по-късно. Викам, искам с тебе, ще те чакам. 13 часа плътно. Много ти благодаря, че ни покани, за да може да си поговорим. Да. Аз ви благодаря, че се отзвахте. Аз все пак ще питам, искам да питам и за третата изложба, която се случи миналата година твоя. Искаш ли да отговорим обаче първо на Силви Мари? Не, искам после да я отговорим, може ли? Добре. Да не се обиди. С това да завършим. Не, няма да я оставим така неотговорено. Всъщност, това е изложбата, която аз не успях да видя и затова ми е интересно да питам за нея. Виждал съм книжката, тя беше и разпространена от така извън рамките на галерията. И там е нещо съвсем друго, колаборация с други хора. Всъщност, да, даже пак не е съвсем друго. Това са отново хора. Да, всъщност не е тя съвсем друго. Тя е серия от цикъла Обекти на невниманието. И в случая обектите на невниманието са едни отломки от природата. Цветенца, пъпчици, листенца, които падат в циганското лято по улиците на града. И те са обекти на невниманието, защото нямат възможност да попаднат в почва, така че да родат нов цвят или растение и стават едни мазни петна, подритвани от автомобилни гуми и коли и така нататък. Та аз съм събирала едни такива отломки.
И аз като харесвам някой, много ми се ще творчески да се срещна с него и да работя. Така че това са хората, с които аз се познавам още от ученическите си години. Сценографите, художници Мария Младенова и Ивайло Митев, които поканих. И обзето проекта, играта беше такава. Всеки от тях си харесва един от тези обекти. Рисува му ръчно фон. След което снимките ги прехвърляме, правим трансфер върху дърво. Като парчетата дърво също са разни рециклирани, намерени, там захвърлени касаци, криви парченца по разни складове и така нататък. Прехвърляйки ги върху дърво, те още един път стават обект на невниманието, върху обект на невниманието, се превръща в един уникат, защото процесът е такъв, че се търка на ръка, протрива се на различни места, самото дърво говори и удохотворява снимката, която е трансферирана върху него по начина, по който неговата структура случайно или нарочно се е случила. После решихме да разширим играта още повече и да отговорим с пространствени скулптури, които да отговарят на тези обекти, които сме направили. Беше една такава игра до безкрай, много забавно. И така както изглеждаше панкарска, шарена, не така драматична, защото примерно усещането от минутката, виждахме как публиката се вглъбява, тя действаше доста медитативно, докато тази създаваше усещане, панкарско усещане, така да го кажем, изложбата. Но всъщност сериозният дебел проблем, на който искаме да фокусираме вниманието, е за разхищението, букулка, пилеенето. Той е широко разгърнат в книгата, за да не просрочим и втори час. Да спра до тук или... И може би да, искам да просто да маркираме, защото това е пак трета изява, да наречем, която пак подхода е съобразен с посланията и с това, което искате да покажете. И може би наистина да приключим с малко мечти в крайна сметка. Надя, Силвето зададе един въпрос. Нали го помниш да ни кажеш? Кой мечтаеш да... Ами, всъщност някои от мечтите ми вече се сбъднаха. Едната беше Мартин Парнер да гостува в нашата галерия, което успяхме да организираме началото на 2020 година. След това друг мой много любим артист Томас Ован също ни гостува в края на 2020 година и сега си имаме една мечта. Наш гост да бъде Хуан Фонкумберта, който е, може би, така един, бих казала, най-любимия ми герой в света на фотографията. Не го наричам фотограф, защото той така далеч излиза от тези рамки. И се надявам и тази моя мечта да се сбъдне. Пожелавам ти. Боря, добре, а ти за какво мечтаеш в следващото време? Кои са следващите обекти на невнимание, които искаш да покажеш и обекти на внимание, които искаш да снимеш? Имам 4 готови, почти готови. Ще видим кой ще хвана за ушите, за да го дооформя. Иначе се фокусирам върху това да имам собствено в пространство, в което да мога най-после на спокойствие да си играя. Добре. Мили дами, много ви благодаря, че бяхме заедно тая вечер. Определено ни трябват няколко часа още, мисля. Имаше много неща, които можеше още да разкажем и да си поговорим за тях. За мен е много ценно това цялото нещо и тази връзка между автор и куратор и всъщност покрай Надя и работата, която сме вършили заедно. Винаги ми е било интересна връзката какво автора си представя, докато снима, какво публиката вижда, къде се намества някой, който опосредства цялото това нещо. И не знам какво да кажа за край. Май стига толкова говорене. Нека... Аз мисля, че в крайна сметка, каквото и да направи автора и след това каквото и да направи заедно с автора, куратора, всеки от публиката вижда това, за което е подготвен. Така че всеки процесите са много и нивата са различни. Благодаря за всичко. Каня всички, които ни гледат, да творят и да бъдат свободни и да отварят границите на това, което правят. Както каза Буря, да не се съобразяват с това,
с някакво статукво и да имат смелостта да се изразяват. Благодаря на нашите партньори от студио Астериск, в които са наши домакини и правят нещата да изглеждат толкова добре. Ще се видим отново след две седмици в следващия Photo World Live.